Търсите ли сигурност и спокойствие? Вашият дом ви очаква в жилищен комплекс Хръстград. Затвореният жилищен комплекс е разположен в една от тихите зони на Разград и предлага контролиран достъп до комплекса чрез бариера, 24-часово видеонаблюдение, забрана за движение на автомобили в междублоковото пространство. Блок 4 в Хръстград е последната и най-голяма сграда от затворения комплекс. В комплекса ще намерите уютен снек бар, където може да изпиете по питие с любими хора и, разбира се, няколко салона за красота. Търсите ли комфорт, спокойствие, сигурност за вас и вашите деца? Правилното място е жилищен комплекс Хръстград. Твоето място, твоят дом. Когато избирате своят дом, използвайте правото си на избор. Излизате от вкъщи и за минути сте в магазина или в училището на вашето дете. Ако ще пътувате с автобус, нямате нужда някой да ви закара до автогарата. Времето, което ще загубите, остава за вас. А в днешното забързано ежедневие, единственият ресурс, който не можем да си купим с пари, е времето. Подарете си време. Комплекс Хръстград. Твоето място, твоят дом.